Ok. Добре, следното нещо, файловата система в Linux, първо в Linux всичко е файл. Мълкнете, моля. В Linux всичко е файл. Съответно, трябва да знаете как да се разхождате по файловата система и до това не стигнахме да го обясним предния път. Съответно, имате едно дърво на директориите, като започвате от една директорика, която се нарича root директория или за кратко slash. От тази директория навътре имате дърво, което се изглежда по този начин. Това са само директории вътре в файловата система. Имате една магическа директорика, за която трябва да знаете. На всеки един партишен, който сте направили, имате и тази директорика lost plus found. Когато ви се счупи файловата система и спуснете файл system check, там се появяват ни файлове с магически имена, които не се знае какви са, не се знае откъде са били, но това са файлове, които е намерил файл system check. И сега трябва да се разхождаме из тази файлова система, из дървото на директориите, за това използваме една команда, която се казва cd. Като изпълните така празно, отивате в една директория, която ние наричаме home директорията, за което казвам, ще ни поговорим малко по-късно. Така, пасвърдът. Така, съответно, нека да отидем в slash, в root директорията, това става като напишем cd slash. Следващата команда, която ще изпълним е ls. Тази команда ни листва всички файлове и директории, които имаме тук. Това, което виждате в момента е, че в тази директория имаме неща като bin, etc, include, така нататък. Той include, че това е там. Това е на моя лаптоп, както изглежда slash в момента. Така, ако трябва да влезем в някоя директория, да кажем, искаме да влезем в VideoBox директорията. Влизаме с cd и името на директорията. След това пишем ls и тук вътре имаме някакви файлчета и някакви директории. Да кажем, искаме да влезем в Voctomix. Влизаме в Voctomix. Пишем пак ls, виждаме други файлчета. Сега ако искам... Да? Може ли да се замеси тази част от памтите, не се пише много време? Давай. Аз сега почувствам свързано. Да, сочи се. Така. Сега, продължаваме нататък с... Какво виждаме тук? Няколко директ... Вече сме влезли две директории навътре. Ако искаме да се върнем в slash, просто пишем cd slash. Обаче току-що се мръднахме от... Бяхме написали VideoBox, Voctomix и е супер досадно, че сега трябва... За да влезем обратно там, трябва да напишем slash, VideoBox, Voctomix. Аз тия неща ги пиша много бързо, защото като натиснах slash, след това натиснах V, буквичката V, тази буквичка V, след което натиснах Tab още веднъж и когато имаме два или повече файла или директории, които мачват тази буквичка, директно shell ни в случая ни показва възможните опции. Съответно като добавя и Tab, натискам и, след това натискам Tab и това ми допълва цялата директория, за да не се занимавам да пиша. След това пиша VO и натискам Tab и то ми допълва Voctomix. Така, без значение в коя директория се намирам, аз изписвам целият път до там, където искам да отида. Това е вариант 1. Пак пиша cd slash. Имаме друг вариант с cd tire, което е много яко, защото директно ви казва, директно ви връща в предната директория, която сте били, т.е. предния път, когато сте изпълнили CD, директно ви пише това нещо. Това става с една environment manual, за environment manual ще говорим с две лекции. И се намираме в друга директория. Предния път, когато ви казва, че има два типа пътища, които може да използвате, релативни и пълни. Пълните означава, че използвате slash, като е тук, т.е. пътя ви започва с slash, започвате с root, директорията е навътре. Релативните са, ако пак отидем в slash и напишем сега VideoBox Voctomix. Сега, забележа, че нямам slash в начало. Това е важната част. Тъй като нямам slash, това означава, че това е релативно от директорията, в която се намирам в момента. Да? Подавай, здрасти. Така. За да го нагледим малко по-добре, ето в юзера имаме тези директорики, ще влезем примерно в share, след това ще влезем тук в doc и тук имаме някакви други директорики, да кажем ще влезем в lipnet. Така. В момента се намираме в user, share, doc, lipnet. Нека да вляза в user, от тук забележете, ако искам да се върна директно в user, мога да напиша пълния път до там. Или мога да му кажа върни се една директория назад, втора директория назад, трета директория назад и отивам в юзера.
Магическите две точки тук се намират, това е магическа директория, магически iNode във всяка една директория, която сочи към предната директория, по-горната. Имате две магически такива директории във всяка една директория, това са точка и точка-точка. Точка означава текущата ви директория, а точка-точка означава предната. Защо ви трябва текущата, ще разберем доста по-нататък, не е сега момента. Но имате текущата и задната. След това share.doc.libnet. Така, това вече е релативен път. Не започва с slash и продължава нататък така. Ако сложа тук slash в момента, това, което ще се случи, е, че ще ми каже, че няма такава директория. Защото се опитвам в рута да търся slash. Влизам в рута пак. 3, тук, не 3, rs-1, слежбен, rs-1, така, тук те са подредени по азначен ред, вижда се, че нямаме share директория, точно затова излезе тази грешка. Така, нямаме тази директория, в която тръгнем навътре. Това е обхождането на директориите, командата cd, командата ls, ls за лист на файла. Ls има доста опции, тире едно, за да ви дава така в колонки, тире L, след малко ще го гледаме с пермишените и нататък. Това са основни командички, сега с всяка една лекция почвате да получавате команда по команда, какво може да правите с Linux. Окей? Okay? Някакви въпроси ли тук? Да? Не, когато имаш слеш на края, CD може да влиза само в директории, т.е. нека погледнем това нещо. CD user, CD share, doc, libnet, 1.6. Така, тук имаме файлове, имаме и директории. Аз не мога да направя CD в readme, това е просто причина, че то не е директория, то е нормален файл. Магическата идея тук е, че дефинираме кое е директория и кое е файл, базиран на флагче в iNode. Тъдния път да говорим. Няма всичко е файл. Съответно, CD проверява дали има флагчето, дали вътре има някакви други неща ликнати. Казва, това не е директория, значи не мога да вляза вътре. Когато, т.е. дали накрая има слеш или не в пътя, няма никакво значение в случая, защото ние можеш и така да напишем. Разликата е дали последното нещо, което ние напишем там, е наистина директория. Примерно, тук имаме CD.html. Сега мога да имам, не пиша наклонената и пак влизам в директорията. Връщам се в предната, пиша HTML с slash, се случва абсолютно същото нещо. Slash-а показва разделение между нива. Тоест, като напишете пак, тук 3, slash-а ви реално се явява, ето и тук е първия slash на тая точица. След това втория slash, ето и тук е така, но търсим бут гръб. Гръб е друга директория. Тоест, ако ние искаме да напишем на истинския път до тук, целият full path-а, това ще бъде slash boot, slash grub. Ако имаме надолу други директорики, аз тук съм отдал май по-малко нива. Не по-малко нива, но да. Май, да, и съответно няма да може да ги видим. Секунда, ще му дам 3 нива и ще ги видим веднага. Чак, чак. Да, ето и тук малко повече нива навътре. Ако искаме да стигнем до това ETC, което се намира в initrd, което се намира в boot, не виждаме го това нещо. Пътя до това ETC е slash boot, slash initrd, slash ETC. Очевидно, нали slash е просто разделение между нивата на ETC. Окей? Други въпроси? Да? Защо нямаме man page за CD? Защо нямаме man page за CD? Как така няма man page за CD? Не. Не работи на моя компютър, не важи. Така, ако нямате някой man page, има сайт man7.org. Пише го е този прекрасен човек Майкъл Кейск. Няколко пъти идва в България да ни говори. И ето и тук е така, имате онлайн manual pages и можете да си сърчвате. CD, Enter. Така, ето CD Linux manual page. Окей? Okay? Мисля, че така решаваме проблема с липсващите манпейджове на вашия компютър. Предвид, че всички дистрибуции взимат манпейджовете от този сайт, той е мястото, откъдето си взимате манпейджовете. Окей? man7.org. Да? Само да кажа, че ако ти е нова дистрибуцията, принципно на много дистрибуции има един пакет, ако не се лъжа, mandb,
който съдържа мапечовете. Не, далеч сме от инсталиране на пакети и така нататък. Хората не знаят как да напишат CD. Така, не бързе. Мисля, че приключих с CD-то. Булта за кърнала линията за това, не е така? Не, айде по-друга сте на малко част. Булта, бутбото ли се пачи? Добре, тиши, ето, заповядай. Така. Последния път... Това как се е? Последния път с вас и върху на Master Boot Recordи за някаква част от бута. Обяснихме, че когато Лио се зареди Master Boot Recorda в рунта, почти някаква част от него, има две стратегии за бутване. Реално има още една, за която не споменахме, само ще ви кажа, че нещо, което се казва GPT, с което можете да подадите още бут сектори, но за това не говорим в момента, може би някой нещо допълни повече. Така, в Master Boot Recorda споменахме, че най-лесната стратегия е просто да заредим бут партишена. В бут партишена има някакво инфописано, с което да продължим бут процедурата, обаче хората от Linux средата са решили, че това не е достатъчно за бут процеса. И искаме да имаме някакъв тулинг, с който може да направим повече неща, за да заредим нашия кърнел с първо някакви специфични параметри, да имаме някакъв тулчейн за тестване, да направим нещо преди бут процедурата и така нататък. Затова са измислили едни много готини програмчета, които се казват bootloader. Първото нещо, което пише в keynote-овете е Lilu. Lilu е един bootloader, който вече не се използва. Аз съм виждал само на едно място, може би много специфично, но преди време, когато беше модерно да си вземеш едкакъв обикновен лаптоп и да му сложиш Macintosh, нарича се Hackintosh, не знам да сте виждали някога, спочва Lilu поради някаква много специфична причина. Lilu от 4 години вече не се съпортва, обаче все още е много widely used, защото просто legacy на някакви места. Специфичното нещо за всеки bootloader е, че се конфигурира по различен начин. Конфигурацията на много от тях са сходни, понеже са мислени горе-долу по нещо време и нещата са доста навързани. Config файла на Lilu е в директорията etc и е събименното име lilu.conf. Нещата, които виждате отдолу като image, root и т.н. ще ги обясня малко по-късно, когато говоря повече за boot процедурата. Лейбъла, obviously, е името на кърнала, който бутваме. Друго нещо, което добре да ви кажа за bootloader-ите, че... да? Config файла на кой? Lilu. Да, така се казва този bootloader. Lilu мисля, че идва от Linux Loader. Lilu, да. Linux Loader. Точно така. Да. Bootloader-ите също са чудесна идея, когато имате повече от една операционна система. Ако използваме първата стратегия, за която говорихме предния път, да отидем до boot partition и просто да заредим каквото пише там, нямаме опцията да лодваме повече от една операционна система, което в някои сетъпи може да е доста проблематично. Ако някой от вас случайно има лаптоп, компютър или whatever the fuck ползвате с повече от една операционна система, сега сте виждали как когато си пуснете лаптопа и можете да си изберете коя искате да пуснете, Windows, Linux, втория Linux, втория Windows и така нататък. Доста widely Lilu в някакъв момент бива заменен от гръб, като гръб се появява, когато все още Lilu се мейнтейнва. Config файла на гръб е в boot гръб, main.lst, като нещата, които ги пиш там, пак ги кажа, че след малко ще ви ги обясня. Тук има нещо, което не съм сигурен. Знаете ли какво е сериен порт? Да. Няма да обяснявам сериен порт. На сега не. Да, окей. Това го скипаме. Това са някакви специфики за това как работят bootloader-ите, когато свържете с серийна конзола към машината, която ползвате. Сериал. Да. Така. Гръб обаче е доста урязан bootloader. Не може да прави много неща, които в някакъв момент се оказват доста useful. Например, предния път му говори за LVM. Може да искате да бутнете от LVM. И може да правите всякакви магии. Затова хората от гръб, общо взето, по-голямата част от core team от мейнтейнерите се събират и решават, че трябва да пренапишат това цялото нещо от нулата. И така се появява гръб 2, което в момента е най-widely used bootloader-а, може би, ако не се бъркам аз. Ей, за изолинути се малко, не мисля. По-скоро е гръб, защото идва преинсталът с всяко Ubuntu, а Ubuntu в момента е най-мейнстрим. Нека не спорим за детайли. Окей, да, това е конкретика вече. Така, гръб 2 се конфигурира по малко по-различен начин от останалите bootloader, за които говорихме до тук. Конфигурацията му, както е написал Мури тук в keynote-овете, е в boot, само че не е гръб, а е boot гръб. На всяка момента, ако видите гръб просто в някакъв операционната система, ITC гръб, boot гръб и така нататък. Най-вероятно става дума за гръб 2. Гръб вече е legacy, в новите дистрота, които вие се инсталирате, не се използва гръб. Ако видите просто гръб, това е гръб 2. Гръб.cfg никой не се пише на ръка. Ако отворите този файл, ще видите отгоре един голям fat warning, че каквото и да направите с на big fat warning, каквото направите с този файл, то ще бъде автоматично регенериран при доста случаи. Например, ако си отдете кърнала, гръб 2 знае, че трябва да презредим на ново гръб.cfg.
Затова това, което се прави, за да си едините конфигурацията, като ползвате гръб 2, е има едни много добри темплейтни фалчета. Копирате едно темплейтно фалче. Има това, което се казва ETC Default гръб. Едвате базирано темплейта на това фалче, правите си ваш пример, което е супер елементарно. И има една мотивка, с която регенерирате целия конфиг. Гръб-апдейт, нещо от софтуера. Мъка конфиг. Нещо от софтуера. Да. Научете се да разбирате какво пише в този конфиг и да може да се опишете на ръка. Да го слушате. Не, гръбцата като се релодва, човек няма се опише на ръка там. Той е automatic generated. Защо би писал в нещо, което е? Тъй като той не пише нашите bootloader конфизи, аз съм ги писал на нашата фирма и съм борил автоматичните конфигурации, казвам, научете се да го четете и да го пишете на ръка. Изобщо това с темплейтите работи в Facebook. Аз съм против това. Не е методологията на град 2. Да, може да не е методологията, ма се чупи иначе. Възможно е. Ако мините имате някакви сървъри и правите някакви специфични неща, сигурно окей да си го купате на ръка. Така. PixieBoot е един бутлодър, който се използва за бутване по мрежа. Ако искате, имате примерно някаква машина, която държи кърнали и искате да бутнете, вместо да имате някакъв локален сторидж, да бутнете от флашка, от диск или от какъвто друг носител имате, искате да бутнете по мрежа, по DHCP ви се асайнва един адрес, PixieBoot го прави вместо вас. Даже мисля, че PixieBoot го има built-in в някои OneCards, нали, нещо от сорта. Да. Така че повечето случаи може би не е нужно да използвате дори да сетъпвате някакви ютилки и така нататък, просто го правите. PXeBoot. PXeBoot, то не е написано там. Да. Там е всичката. Оп, епа. Да, възможно. Може да слушаш малко дълго. Е така? Окей. Пропуснахме да кажа нещо за ISO Linux и SysLinux. Реално проектът се казва SysLinux. ISO Linux е част от SysLinux. Това е един toolchain от много малки MBR конфизи и bootloader-чета, които ви позволяват да бутвате неща, които се стопват на FAT или в от някакви такива малки носители, първо да бутнете Linux от CD, да бутнете Linux от флашка, от флопи и от някакви други подобни носители, които не са storage или мрежи. Аз искам да разкажа обаче малко защо имаме 4 различни bootloader. Първо, Lil е най-стария очевидно, обаче неговата работа е изключително тъпа. Него го записвате в Master Boot Record и там от него се записва и къде на диска, на кой сектор на диска трябва да прочетете ядрото, което трябва да заявите. Тоест, това е статично записано в Master Boot Record, да вие не можете да го промените по някакъв начин. Веднъж зареждате това binary този код и след това instruction pointer на процесора се сетва на първия адрес там. Което е много хубаво, обаче нямате никакво flexibility. И Lil дава възможност в конфигурационния файл да сложите няколко такива подред адреса на различни ядра. И като искате да тествате, примерно 3.7, 3.8, 4.4, 5.0 различни кърнели, с които да заредите, тайте различно описание, което ще ми покажеш или да отворя аз такова. Какво ти покажа? Отвори конзолата. Не, тук няма ли на Lil отгоре? Има. Да, затова тръгна скоро. Окей. Okay. Ето е конфигурацията на едно Lil за един кърнел, в случая 3.8.2. Казвате му на кой хард диск трябва да търси и грешка на кой хард диск, като бутнете, кой ще ви бъде партишън, на който ви е слеша. Тук е един лейбъл, който да можете просто да го прочетете от едно меню и му казвате, че трябва да бъде монтиран на файловата система и то. Това са неща, които казвате на ето кърнел. И това нещо, което прави Lil, е да вземе къде се намират на кой сектор започва това файл бъза име 482TL. На мен първия сектор да го запише в Master Boot Record, за да може да бутнете от там. Добавяте още един такъв, още едно такова entry, второ, трето, четвърто, пето, имате няколко entry-та в един списък. Обаче вие не можете да смените това файл. Което означава, че ако направите грешка в името на това файл и ръднете преконфигуриране на Lil, в Master Boot Record ще ви се появят невалидни адреси за кърнелите. И не мога да бутнете повече. Вече варите флашки, мрежа, бут, така нататък, каквото има, за да може да се бутне компютъра. Което го прави доста неудобен bootloader. Оттам се ражда и гръб. Идеята на гръб е, че вие в Master Boot Record да слагате само една основа, която може да чете в някакви файлови системи. И после тази основа вече може да и пишете, но тя може да се зареди в юзер интерфейс, в който вие да пишете.
командички, някакви магически неща, но готовото е, че вие зареждате това нещо от конфигурационен файл, който вие сте записали в boot. В boot.gup имате конфигурационен файл, меню LST беше конфигурационен файл на бюта 1. Та, в този файл имате нещо подобно. То, надолу имаме конфигурацията точно. Така. Ето ни е конфигурацията на, на гръб 1. Където казвате title и го забележете, че тук имате space, горе нямаше space, горе сте лимитирани, мисля, че беше 16 character, title, нещо такова. Много малко място имате за да напишете нещо. Тук може да напишете на цяло дълго изречение, няма никакъв проблем, колкото сте дълго може да го направите, което е по-дескриптив, знаете за какво става на въпрос. След това му казвате на кой, кой partition трябва да се чете информацията. Хъда 0 е първия hard disk, хъда 1 е втория hard disk, хъда 2 е третия hard disk и така нататък. Кой хард диск точно е хъда 0 е много странна дефиниция, зависи биоса как ги е детекнал. Тоест, между рестартите на вашия компютър, тия хъда 0 и хъда 1 не са персистент и могат да бъдат различни. Малко странно, но факт. Следващата след запетайката е партишън, като имате нулевия ви е първия партишън, 1 ви е втория партишън и така нататък. Като да проверим текущност преди да време на конфигурацията. Дали може да проверим хъда 0, реално това, което може да направиш, ако имаш различна бройка партишън на различните хард дискове, можеш просто да, когато го пишеш това нещо в гръб, ако да кажем конфигурацията ви е грешна и на ръка трябва да направите това нещо, пишеш командата root, след това е интервал скобичка, пишеш хъда и тап-тап. В този момент гръб вижда кои са хард дискове и ти казва има 0, 1, 2, 3 примерно като хард дискове. След това ти казваш хъда 0, след това даваш запетайка и даваш тап-тап, то ти казва какви партишени има тук. И базирано на това какви са партишените, сега ако си правил софтуер ни райдва и всичките си еднакви партишени между хард дисковете, good luck! Тестваш един по един, докато си намериш кой ще е партишена. Малко повече писане, но ако нямаш 24 хард диска, това е доста бърза операция, не е някакъв проблем. Съответно, тук ти е номера на партишенчето, което си така. Да, идеята тук гръб се проявява, защото на вас ви трябва динамична конфигурация. И вместо всеки път, като апдейтите нещо по конфигурацията, задължително трябва да изпълните една команда, което е супер досадно, да стрете си лил. Променили сте файлчето горе, което тя, към което сочи кърнал там, и се оказва, че сте забравили да напишете командата lil, за да се прегенерира конфига, т.е. да се запише в master boot, века да новата промяна. И това, което се случва супер тъпо е, че ребутате машината, чакате 10 минути да минат всичките memory checkове, control initialization и така нататък. Стигате пак до boot order и забелязвате, че ще се направили. Бутате се отново Linux-а, виждате, че всичко е направено добре в конфига, пишете lil и ребутате още веднъж, чакате 10 минути, за да видите промяната. Което е супер изнервящо, ако ви се наложи, особено на по-старите машини, въпреки че те бутваха по-бързичко, беше изнервящо и тогава. Затова се ражда гръб, който ви дава тази възможност да не ви се налага динамично, т.е. когато имате проблем, да си го правите като бутнете и после да си оправите конфигурацията като при гръб. Другото тъпо нещо е, че тия неща да пишете, като ги объркате, съответно гръб ще ви каже, не мога да бутна от това ядро, обаче след това ще ви върна обратно в интерфейса. Не, не мога да намеря това файл, ще ви кажа. След това ще ви върна в интерфейса и вие във втори интерфейс може да си напишете, да си оправите името на файла. Тоест, root, edit, close, kernel, init, да може да ги запишете на ръка. И това е бенефита да имате гръб едно. Това е големия бенефит. Нещо пропускаме ли? Не, не знам. Добре. Хубаво. Гръб 2. Идеята му е, че той вече поддържа много повече неща. Той използва същото нещо като гръб 1. Тоест имате first stage boot order, който стои в master boot record, и second stage, който се зарежда от slash boot, там гръб има допълнителни файлчета. В зависимост какво сте си компилирали или в случая инсталирали като модули на гръб, можете да бутвате по мрежа, може да бутвате на software на write partition, може да бутвате LVM, може да бутвате... не се сеща, но отпирам някой. Има неща, като например да поддържа видеоката на 1920x1080 на резолюция, да ви пусне графична среда още при бута. Някакви такива готини неща. Само че конфигурацията му става вече мазаляк. Колкото повече неща може да поддържа, толкова по-гадно става записане на конфигурация. Тук вече за гръб 2 нямаме конфигурация, за съжаление. И... нямаш ли гръб 2 тук? Може би имам, да. Не.
Да, не станал съм. Добре, и за PXC бута, да обясня само някакво неща, защото хората не схващат тук. Идеята е, че PXC бута е нещо, което трябва да запали мрежа, през мрежата ви карта. След като запали тази мрежа, трябва да си вземе IP адрес. И след като си вземе IP адрес, трябва да свали конфигурация, след което да заради кърнел и Intrd. PXC bootloader работи задължително с TFTP сервер. TFTP сервер е Trivial File Transfer Protocol. Тоест, лесно, най-тъпия начин за предаване на файлове в мрежата. На сървъра трябва да имате конфигурирана една директорика, която ви е pxclinux.kfg. В нея трябва да имате конфигурационни файл. Това са или дефолт конфигурационен файл, или тук трябва да имате MAC адреса. Някой да не знае какво е MAC адрес? Да не знае. Супер. Така, защото всички знаете, тук може конфигурационният файл да бъде с MAC адреса на LAN картата, която в момента е request на бута. И това, което се случва е, че може да имате различни конфигурационни файлове за бутинг на различните машини, базирано на MAC адрес, което е много яко. Така, в тези конфигурационни файлове, примерно дефолта, може да кажете label, което е реално казвате, как ви се казва конфигурацията, казвате къде ви е ядлото, в коя директория е релативна на там, където бултвате, сервизирате от TFTP сервера. В случая тук TFTP сервера е сервизиран от TFTP boot. И навътре, тук трябва да имаме директорика CentOS, т.е. TFTP boot CentOS, вътре x86.64, гъма Linux. Това ни е файла, който ние трябва да заредим. И Intrd. Искаш още нещо да обясниш преди Intrd да е кърнал? Добре. Значи, сега двете неща, които трябва да зареди bootloader. Едното нещо ни е кърнал. Ядрото, с което движи цялата машина. А второто нещо се нарича Initial RAM Disk. Сега, второто нещо не е задължително, но почти няма дистрибуция, която да шипва kernel image без нея. Каква е идеята? Можете да бутнете директно с kernel-а, ако kernel-а може да работи директно с root девайса, който му давате за slash директория. Тоест, то partition, който сте дали примерно, трябва да има директно файлова система върху него. Не може да има physical volume, не може да има software write върху него. Ако има logical, physical volume или software write, ви трябва някакъв user space application, който реално да асемблира вашата volume група или всеква logical volume или вашия software write. Така че, за да можем кърнела на всяка една дистрибуция да работи на какъвто и да е сетъп, винаги шипват още едно допълнително файлче, което се нарича initial RAM disk. Идеята каква е? Взимате си този кърнел, зареждате си го в рамта на машината, слагате instruction pointer на първия адрес там и от тук нататък започва да работи вашия кърнел. Ако имате Intrd, преди да си сложи instruction pointer в началото на кърнела, копирате от сървъра в случая тук при PXC boot или копирате от харддиска в случая, когато ви е local файлова система, копирате Intrd image и него в рамта и след като сложите instruction pointer, ще казваме в някакъв memory адрес къде се намира и initial RAM disk. Кърнела прави post setup, т.е. бутвате машината, проверява какъв хардвер има и така нататък. И накрая, като приключи, вече каже готов съм, трябва да изпълни една команда, една единствена команда. Кърнела, той самия е мултитерен, т.е. може да изпълнява едновременно много задачи. Обаче, User Space, който се стартира, е винаги една единствена програма. Кърнела никога не стартира 15 000 програми. Вие стартирате една програма. И тази програма се нарича init, за което ще говорим след малко. Той е init. Имате два варианта. Директно да ви от файловата система, защото сте партишън с файловата система, или да бъде от init RAM диска, който вие сте подали и тук е така. И този init RAM диск е буквално в рамта се прави, колкото е голям init RAM диска, се заделя толкова памет и се прави виртуална файлова система. Разархивира се това нещо там и всичките файлчета стават там. Т.е. слеша ви става в рамта някъде. Там вътре има една програмка, в повечето случаи това е един shell script, който е init. И ние стартираме това нещо. Init, ASB init. Така,
/sbin/ini. Това е мутри. Така. Това се намира в интернет. Този shell скрипт след това проверява дали имате LVM, дали имате software array, дали трябва да се заредят някакви допълнителни драйвери, примерно, за да може да се подкарате сториджа. Представете след тази ситуация, имате кърнел, който поддържа всичко, но го поддържа с външни драйвери. Драйвери, които са ви на хардиска. Ако не сложите тия драйвери в интернетът, кърнел ви зарежда, обаче вие не може да си, не може да си инициализирате райд контролера. И ако партишъра, от който искате да бутнете, се намира на райд контролера, за който нямате драйвер в момента, защото все още ви е на файловата система, която може да прочетете, имате проблем. И за да нямаме този проблем, дистрибуциите, когато апгрейдвате кърнел, ви ребилдват интернетът, като проверяват какво имате като хардуер на машината и зареждат всичките модули, които ви трябва за хардуера за бут в интернетът имиджа. Съответно, нашия shell скрипт тя зарежда всичките модули. И вие зареждате новия модул за Ride Controller, Ride Controller се проявява, виждате партишените на този Ride Controller и вече може да влезе да бутнете от там. Нататък. За бута с навътре имате едно нещо чудо. Кой ще да го бъде чудо? Няма да е ден. Не, само да е. Искам да бъде нещо и това, че показва ли къде стоят имитъра да и вие ме да се отдал? Сейф бут? Не, не сме. Показвай, отвори го на терминал. Да. Помните ли, като говорихме за това как трябва да си партишените системата и кое има в boot партишена? Ех, майка му стара. Така. Може да имате повече от един VM-минус, може да имате повече от един архив на Linux кърнела, може да имате повече от едно интрадър. Също така, не е нужно да бутлодър не е нужно да бутне винаги кърнела. Ако си изберете вие при boot, може да сложите някакъв toolchain, първо може да сложите memtest в slash boot, може да бутнете в memtest, да направите някакви тестове с паметта, може да бутнете в нещо, което вие сте написали, да направите нещо друго. Така че не винаги е нужно бутлодъра да зареди някаква конкретна версия на кърнела, това зависи от вас. Обикновено такива неща си ги държите в boot, слагате си тук memtest имиджа, слагате си, където може да сложите live linux тук, да си бутнете това live linux директно от boot partition с цел recovery на машина. Добре, продължаваме нататък и интрадъто. След като сте бутнали в интрадъто, приключи този shell скрипт там. Следващата стъпка е реално да ви бъде монтиран хард диска, който вие сте сложили в като root параметър, което го имаме. Ето е тук, е така най-лесно се вижда. Случая е тук root параметъра, който подаваме на кърнела, е slash root директорията. С root равно, ние казваме slash root директорията, кой партишен. В случая ние тук използваме LVM, откъде знам, че е LVM, такъв девайс dev main не съществува. Това е нещо, което аз съм си измислил, кръстил съм си volume групата main. И в нея съм си кръстил партишен на root. И това го знам, защото знам, че няма такива девайси. И тук обикновено може да видите на повечето дистрибуции volume group 0.0, наклонена, lov volume 0.1 и така нататък, както са ги измислили инсталаторите. Там пак, очевидно, като видите volume group, ви говори за volume group, а знаете, че това е LDS. След като сме заредили RAM диска и от него сме активирали volume групите, реално това, което правим е да монтираме dev main root някъде в файловата система. Това операция, монтиране, ти мисля, че я загаднат едно път? Не, не сме. Какво означава да монтирате нещо някъде? Значи получавате slash файлова система винаги от кърнела. Той в началото, когато се стартира, тя да направи slash файлова система. Ако имате интрада, slash-а ви започва в интрадато. След това имате навътре някакви директории. Така, ето ни нашата директория. Тоест, slash-а е дошъл от някъде от кърнела. Как е дошъл, в момента не ни интересува. След това имаме тези директории тук навътре. Във всяка една от тия директории ние можем да сложим различен партишън. Тоест, мога да кажа, че в boot ще стои dev sda1, а пък sda2 да ми е slash. Първият партишън там 500 мегабайта за boot, вторият партишън всичко останало на машината за slash на машината на Linux. Съответно, sda2 ни е slash, а boot ни е sda1. И когато влизаме в boot-а и тук е така,
кърнела знае, че вие там сте сложили този partition. Как става това нещо, като закачате, като операцията на английски се нарича mounting, mount на devsda1 в slash boot. Това нещо го правите. Да? Так изглежда iNode на boot, ако се маунтва на някакво друго устройство там. iNode не се променя. Ще го обясня след малко това нещо. Казва се следния. Първо, тя дефинираме на кой е този девайс. devsda1 и sda2. Там Major Miner сега ще ви говорим. Да, сега ще ви говорим. Така, нямам представа. Имате девайси, които файлчета специфични, които се намират в dev директориката, някъде надолу тук. Ето тук имаме една dev директорика за интернето. В нея имате девайс файлчета, те са малко по-различни флагчета имат просто. И тези файлове реално казват на кърнела физически кое е това устройство. Вземаме едно такова файлче, devsda1, и казваме, че искаме да го монтираме на boot. Това, което се случва е, че ние казваме на кърнела, вземи, намери кой е това physical device sda1, вземи, намери кой е девайсът, на който ми се намира в момента слеша, знаем, че това вече е sda2. И сега, всеки път, когато аз пиша някакъв път, който започва с slash boot, не ми търси какво има на devsda2 в slash boot, а ми търси какво има на devsda1. Разбирате ли? И изведнъж имаме друг девайс, друг партишън, който е в тази директория. И във всяка една директория навътре в Linux може да си монтираме колкото си искаме различни девайси. Няма да навлизам в специфики какво ще се случи, ако монтирате два различни партишъна върху една и съща директория. Питайте ме после. Окей? Да, монтираме си нашата файлова система, sda2, за слеш. Обаче ние вече имаме слеш монтиран. Връщам се обратно в интрадът. Съответно не го монтираме слеша в sda2, не го монтираме на слеш, защото вече имаме нещо там. А монтираме в друга директория, като най-често тази директория се казва mnter. Слеш mnter. От съкръщение на mount. Mnter. И като монтираме вътре в mnter нашата нова слеш файлова система, последното нещо, което се случва в интрадъто е да се разменят двете директории, мъната и слеш. И изведнъж това, което сме монтирали в мъната, отива и става слеш, а това, което е било до сега слеш, отива в мъната. Това стана ли ясно? Стълно той. Много спрос, ако върху бута сме маунтнали някакъв друг партишен диск, има ли начин да достъпим това, което е на бута без да е маунтнали? Т.е. това, което е скрито. Да, има начин. По-нататък ще си говорим за bank mount-ове. Може да се bank mount-не слеша в друга директория, тогава в другата директория, където сме bank mount-не слеша, бута вътре ще бъде с контента на първата файлова система. Това е много мазало, да ето тъкщам. Дай да обясним простите неща и за мазеляците после. Първо той. Ако unmount-ем, ще се върнат ли факт? Така. Обратната операция на mount се казва unmount или umount е командата. И когато това нещо го изпълним като нещо в което, директория, в която имаме монтиран девайс, това, което се случва е, че веднага кърнела на следващия процес, който се опита да отвори даден път, който започва с slash boot, ще вижда вече файл контент на първата файлова система, която е била там. Тъй, това е идеята. Монтирането казва, ама то тук има друг девайс, съответно вече трябва да е на другата файлова система, а размонтирането казва, вече няма там нищо друго, освен първата файлова система. Не разбрах, защо ги разменяме? Защо ги разменяме? Това е много як въпрос. Защото иначе рута ти ще бъде директория, която е в рънта, която реално не съществува никъде, освен в рънта. И другото, което е, ако интернетът ти е 120 мегабайта, чакайте да видим колко мегабайта са моите. И 90-80 мегабайта. Това означава, че ти тази памет ще затвориш и повече не можеш да я ползваш, защото там са ти тия драйвери, с които си бутвал. Но реално тия драйвери веднъж вече като са заредени от кърнала, те повече не ти трябва отделно да ги държиш в антенна. Той също си ги има копия от тях, но инициализирани и така нататък в kernel space. В user space не ти трябва. Затова ги разменяш двете директории и тази, която сега е била слеш, която е фронтър, я размонтираш и реално освобождаваш 80-90 мегабайта.
Като моите са малки, не, на distribution кърнените обикновено е към 110-120 мегабайта и т.д. Съответно, това са 120 мегабайта RAM, която си е заминала. Иначе. И сега иска да освободиш, а затова правиш unmount на разменената вече директория. За да можеш да освободиш това идея. Да се разменя, много съдържание с тази съдържание. Така, секунда, дъж. Кое точно се разменя? Initr.d-то го монтираме в Slash първоначално. Не, това е първата файлова система, която вземаме. Следващия на етап. Така. Монтираме Initr.d-то в Slash. И след това монтираме хард диска, който ние сме описали в партишън, на който ние сме описали, ето тук, в, като root параметър на kernel. Root равна dev main root в случая. Може, тук го четете по-скоро dev sudo 2, примерно, за да е по-лесно. Dev sudo 2. Dev sudo 2 се монтира в директорията slash mnata. Slash mnata, не slash, slash mnata. И в тази директория mnata имаме реално контента на нашата операционна система. И ние разменяме slash с slash mnata двете неща. Тоест, слеша, който ни е някъде е тук в нищото във фронта, го разменяме с това, което сме монтирали от този партишън. Затова го правим. Други въпроси? Ай! Ми аз май свърших. Така. Така. Кое съм в ремаунта ли? Имаш отнешка, че системата си е това. По бут процедурата, кое съм изтървал? Имам следен дизайн, ако искаш да кажеш, така казвам, имам още много неща по бут процедурата, които може да се каже така цяло запад. Добре, сега ще го погледнем и това с бут процедура. Значи, преди да продължим с следващото нещо, ще ви направя хакер. Всичките до един, защото ще ви запомните това нещо, само е, това е, тук е така. Как да вземете root access на лаптопа, сървъра или каквото и тази, да е там с Linux на вашето приятелче или неприятелче. Идеята е, че вие ако имате достъп до клавиатурата, когато бутва един Linux, ако нямате сетната парола на bootloader, т.е. конфигурацията ви да изисква парола, за да се променя, то вие можете да едитвате тази конфигурация. И поради това нещо може да кажете на кърнела какво точно да зареди. Ако имате Initr.d, което не казахме, че в 90% от случаите го имате на distribution кърнелите, имате виртуална файлова система, която има разни командички в нея и можете да изпълнявате тези команди. Съответно, това, което може да направите е да кажете на кърнела, освен в кой partition да бултне, коя да бъде първата програма, която той стартира. И вместо SBIN init, която е първата програма, както ви казах, която се стартира, която се намира в Initr.d или директ на partition, вие можете да му кажете да изпълни друга команда. И тази друга команда, която вие трябва да изберете, трябва да бъде някакъв shell. Какво е shell, ще обясним после. За вас важното нещо е да запомните, че може да използвате bin bash, като най-известния shell, гарантирано го има на абсолютно всички Linux-и, или bin sh, ако се притеснявате много. Съответно, слагате към командната линия по-горе, да видяхме там, където пише root равно на един поси. След накрая на тази командна линия пишете init равно bin bash. В момента, в който го напишете това нещо, натиснете Enter, кърнела зарежда, прави се всичко, не зареждаме си Initr.d-то, Initr.d-то ни зарежда драйверите, инициализира машината, всичко 6 и бутване, така. Ама, когато сте сложили init, вие не изпълнявате sbin init скрипчето в Initr.d-то. Съответно изпълнявате bin bash и кърнела зарежда, не ви зарежда драйверите. Това е много важно нещо, не ви зарежда драйверите, но веднага ви изпълнява тази команда и ви оставя на командния ред на тази машина. Сега юзера, с който работите в този момент, е с юзера 1.0, който е юзера root, администратора на машината. След това, драйверите, които ви трябва, за да може да бутнете машината, се намират в файловата система в Initr.d, което се намират, което е много ясно. И това, което правите, е просто изпълнявате си и процедурата, т.е. зареждате си драйверите, след това си монтирате файловата система, като му казвате просто mount slash и не mount slash, mount dev sda2, не какво че sda2 ни партишена, mount dev sda2 в мъната и that's it. Ние вече сме администратор на тази машина, монтирахме файловата система и имаме пълен контрол в файловата система. Може да разбира просто файла, който се равна
Ако рънем файла, който се рънва по принцип, реално ще продължим стандартната init процедура и в един момент от времето ще заради програмата за инициализация на терминалите, нашия терминал ще изчезне, ще се появи нов, на който ще бъде стартирана програмата логин и ще ти искаш за name parole. Ти не искаш да ти искаш за name parole, защото най-вероятно ги нямаш. Идеята тук е, че вие нямате root достъп на тази машина, но искате да заимате root достъп на тази машина. Разбирате ли разлика? По този начин заимваме root достъп. Ако нямате интрада, това, което се случва обикновено е, че файловата ви система е, ако нямате интрада или интрадато, т.е. за бутване ви трябва допълнителни драйвери, примерно за райвер. Интрадато ще ви зареди всичко и вие ще имате монтирана слеж файловата система, където и трябва. Което е готино, защото вие може да едитате файлове там. Поне така си мислите първоначално. Проблема е, че когато зареждате кърнела, когато го дефинирате в bootloader, ето и тук е така, имате ето и този флаг, който подавате на кърнела, който флаг е съкращение read only. Тоест, този девайс, който ние ще продадем за root, ще бъде монтиран в слеж, но ще бъде read only. И сега, повечето хора тук вече се отказват и казват, ами толкова, нали? Аз ще ви кажа, не, изпълнявате ето тази команда, command mount, с опция, която ти казва remount. Премонтирай го, без да го разкачаш в момента, просто променим опциите. И добави тази опция, която е read-write. Казваш slash, даже няма нужда да казваш който е девайс, защото това е монтирано в slash, и вече може да пишете вътре по файловете на тази файлова система. Тук ще олнахте машината. Няма какво да направи повече администратора тук. Що ми се е защитил гръба и вие имате достъп до клавиатурата. Sorry guys, root only. Освен си да направите мизерия. Тази процедура е много удобна, ако for some reason си забравите root паролата или ако for some reason си изтрияте ето за базата файла, за който ще си говори по-късно. Но предимно за мизерия. Значи ние това нещо ще ползваме най-често, когато се преде файловата система и просто не можеш да бутнеш. Приемаме ситуацията, където сме изгубили някои от essential файловете в ETC и няма не можем да бутнем. В тази ситуация най-лесното е нещо да бутнете една програма. Проблема с тази програма е, че не ви работят някакви неща, като например Ctrl-C не работи, някакви Ctrl-Z не работят, някакви такива по-важни неща за вас не работят, защото не се поддържат в тази програма директно. И също другия проблем е, че програмките, които може да стартирате, могат да бъдат по една в момента. Тоест, въпреки че кърнел ме позволява да пуснете паралелно колкото искате програми, самия shell не е написан толкова добре, че да хендълва multiple програми едновременно. И ако не слагате правилните параметри, реално пускате една команда и ако тя не приключи сама, като например командата ping, ако не дадете опция -c какво си, тя продължава да пингва от срещната машина до безкрай. И тъй като не работи Ctrl-C, единственият начин да прекъснете да ребутнете машината отново. Точно го казвам, знаете, че single user mode се нарича това или recovery mode. И този мод има този проблем. Да. За когато говорим за баш, ще говорим за саперсанци. Добре, и тук това е процедурата, която трябваше да опишем, която е различна в зависимост от това дали имате дали имате initrd или kernel директно boot. Бут процедурата е бил с 120, намирали се партишена, бутлодера зареждаме от там, бутлодера ни зарежда кърнела и след това кърнела ни зарежда извинение. Не, това е процедурата, която минаваме стандартно, ако нямате initrd. Ако имате initrd, 120, бутлодера ви зарежда кърнела, бутлодера ви зарежда initrd, тия май трябва да ги сложа на едно ниво. След като ви се зареди интердъто, то се разкомпресира, кърнел ви бутва и стартира SBNINите. SBNINите вътре в интердъто. След което ви се зареждат всичките модули, някакви custom initialization скриптове и това тук трябва да го сменим, прави се pivot root към devroot. Devroot е винаги symlink към файлчето, което е девайса ви. Dev се дава през нашия случай. Това стане ли? Ще има въпроси за това на контрола. Така, окей. Продължавам се с System 5. Да, но това ще бъде по-инит. Да, да. Така, init. Тая магическа програма, която
ви се статуя от кърнала. Да? Може само един въпрос предположение. Те казвате, че устройствата на тях сега се меня така, така. Да. Малко проблем е, да. Поради тази причина доста всичко в фоновете Linux се опитва да не използва device names за да знае кой е хард диска, използва URID, което се записва в partition. Тоест да знаеш то partition и в файловата система, кое е URID-то на това нещо и съответно тъй като имаме bootloader, който разбира файлови системи и така нататък, те прочитат тази информация на файловата система и знаят от кой partition реално бутваш. Така че дори да се премести този partition от SDA да стане SDB2, пак няма проблеми, защото гръба ти ще го намери това нещо и ще го бутна там. Защо? Да. Зависимост, какво са менето имената? Значи едно време, когато имаме стандартни ATA контроли и ID, зависимост на коя дупка на кабелчето го сложиш, се менят имената. Сега в при SATA света това е, зависи в коя дупка на шасито си го боднал. То е пак зависимост на кой кабел си го боднал. На дъното обикновено имате 4 до 8 SATA порта, на които може да боднете кабелчето. В момента, в който промените кабелчето от едното място на другото място, той се смени име. Другия вариант е също да смените настройката на биоса ви, примерно той да детектва хардисковете с неговия си райд или да ви ги дават директно. Ако ги дават през райда, вече зависимост как ви ги експлотва райда, по този начин ще се пренаредят. А в райд контролерите това е настройка в юзер интерфейса да кажеш кой хард диск, кой хард диск ще бъде експлотнат. Което малко фърнане на боб ми се струва на мен в повечето случаи, т.е. ако разместиш два хард диска на спряна машина, не знаеш кой е кой. Затова много важно е да си лейбълваш хард диската и да знаеш кой къде е седял. Окей? Други въпроси тук? Добре, стигнахме до първата програма, която стартира да е кърнал. Да кажем, окей, вече втората, защото е бил минал през интернетът и е стартирал едно на скрипта там. Първата програма от слеж файловата система, това е едно тулче, една програмка, която се казва и нейната работа е вече да направи вашия Linux мулти-юзър операционна система. До момента вие сте стартирали програмка една след друга. Така, идеята е, че за да можете да стартирате програми една след друга, трябва да се инициализира машината с малко софтуер допълнително. Какво визираме тук? Аз сега съм един с малко няма. Ти го написа това ти е с много глед. Да, смята. Ти го лесна. Супер си. Значи, кърнелът като се стартира, той се стартира някакви програмчета тук. Това са кърнел тред, в който имаме някакви негови си програмчета. И забелязваме тук едни ID-та. Те са номерчето на програмата. И нашия лимитер тук е така, е първата програма, която кърнел е стартирал, след като си е свършил всичката работа по инициализиране на машината. Този лимит тук нататък стартира за нас допълнителна програма. Първата програма, която обикновено искате, се нарича конзола или терминал. Тук е малко история трябва да ви кажа, за да може да ме разберете правилно какво точно е конзола и терминал. Едно време компютърът е бил едно хайде. И хората са ходили до този компютър и са пускали един перфокарт. След това са установили, че тия перфокарти могат да ги пускат в сградата до компютъра и да я ходят до там. И реално са опъвали един кабел за перфокарт ридъра в сградата от татък. И представете си го така, химическия факултет е нашия компютър, перфокартите ги пускаме тук в ЕМИ. И просто сме опъвали едно кабелче от тук до химическия, за да може тук, като се прочете перфокартата, електрическите сигнали да отидат до химията и там компютъра да почне да смята. Съответно, това компютрите стават малко по-бързи, интерфейсите стават малко по-различни и вече изхода от нашата програма, от това, което е свършил компютъра, не ни се показва отново на перфокарта на някаква лист хартия, а реално излиза на екрана на монитор. Този монитор е тук, клавиатурата, на която въвеждаме тази програма, т.е. вече нямаме перфокарта на клавиатура, въвеждаме програмата. Клавиатурата, на която въвеждаме тази програма, се намира все още в FEMI, обаче компютъра ни все още е в химията.
И тези устройства, които имат монитор и клавиатура, се наричат терминали. Това е, имате монитор, на който виждате output от това, което пишете, и клавиатура, на която пишете и вкарвате информация. Input-output устройство към вашия компютър се намира отделно от компютъра. Сега, ние вече не сме в тая ера, където компютъра е една огромна сграда. И на лаптопа си не е логично да имаме отделно още едно устройство, което да наричаме терминал, на което да имаме само монитор и клавиатура. Това е атачното на нашия компютър. Физическите терминали едно време очевидно са били отделни монитори и отделни клавиатури. Не му скърнала, работи с виртуални такива терминали, които разделяме на два типа. Много е тъпо. Физическите терминали се казват TTY девайси. И за тях пускате по една програма, за да си направите един физически терминал. Това означава физически, те са достъпни само на вашия компютър реално. Директно на там, където ви е кърнал. Виртуалните ви терминали са допълнителни програмки, които вие пускате. В случая, аз имам един виртуален терминал, който се казва конзоле. Това ми е апликейшнът тук, който вие виждате. Това е виртуален терминал. Но имам физически терминал, който ако натисна Ctrl и Alt и F1, отивам на него. Сега това може да пребе видеото, ама нека да го пробваме. Чакайте малко, дайте му шанс. Така, ето го. Това, което виждате е аутпута от булта ми, някакви щупени неща. На видеото това няма се вижда, съжалявам за хората, които гледат само видеята. Но виждаме физически терминал, това е черния екран, дето магически повечето хора се чува за него. И ето го и логин скрина, където аз мога да се напиша юзернейма, паролата, да има физически терминал. Това ми е TTY 1, защото беше Ctrl Alt F1. Реално това ми е Alt F1, първият терминал. Ако искам да свичам на втория терминал в момента, натискам Alt F2. И се намирам вече на TTY 2. Забележете горе дясно там, пише TTY 2. Това ми е физически терминал, защото аз като натисна физически на тази клавиатура на лаптопа ми, Alt F2, това ме свичва на втория терминал, Alt F3 на трети и така нататък. А защо не е необходимо да има толкова терминали? Защо е необходимо да има толкова терминали? Ами идеята е много проста. На терминал 1 се логва пешо и се изпълнява една програма. На терминал 2 се логва Иван и той се изпълнява друга програма. На терминал 3 се логва Марика и отива да ги убива Иван. Не, физикал са. Като идеята е, че Alt F1 е примерно едно бюро с монитор и клавиатура в EMEI в момента. С кабел чудо химията, стария компютър там. След това в 0-1 имаме друг човек, не там е пешо, който е на втори терминал. Тези физически терминали, всичките са сглобени на един компютър вече. Защото компютър е толкова мощен, че може да работи с всичките едновременно. Едно време, когато затова почнах с историята, едно време проблема е бил, че един терминал не може да бъде използван от двама потребителя едновременно. Веднъж като се логнеш на този терминал, физически ти вече си логнат с юзър пешо в този терминал. И докато не се разлогнеш, за да може да се логне Марийка, пешо е вътре, разбираш ли? Затова имаш втори клавиатура и мишка, втори монитор и клавиатура, които са ти втория терминал, на който Марийка ще се логва без да пречи на пешо. И обратното, без пешо да пречи на Марийка. Сега обаче, ако тия две неща искат да ги сложи на един компютър, двата терминала. Това, което правиш е, трябва по някакъв начин да им даде възможност да свичват между програмите на двамата човека, не така. И свичването става, като кажеш физически на тази клавиатура натискаш Alt F1 и това те пренасочва на първи терминал, Alt F2 на втори терминал и така до 12 терминал. След това, ако искаш да свичнеш към по-нататък, може да направиш, до тук работихме с левия Alt. Почваме десния Alt. Десния Alt е F1, 13-та конзола. Десния Alt е F12, 24-та конзола. След това можете да направите още повече конзоли, като кажете Ctrl Alt F1. Вече ще бъде 25-та конзола. Левия Ctrl и левия Alt. И така ви можете да направите с корични комбинации, можете да направите колкото искате такива физически терминали. Тъй като кърнел работи с вашата клавиатура, кърнел предава тази информация на User Space отзад. И вие трябва само да следите за корични комбинации и да казвате на къдъл, какво да направите за вас. Да? Това за един компютър е малко странно, обаче ако някой се логне на първия терминал и после някой друг на втория, като той натисне Alt F1, няма ли да се върне
Значи, ще ти го обясня така, защото ти не си живял в тия времена и не ти е ясно, но ще го обясня така. Значи, с Глад Мишен имахме един компютър. 1486 на 33 МГц, много мощна машина. Има ни цели 2 МБ RAM. И можем да си пуснем две програми едновременно, можем и повече да си пуснем, но идеята беше, че аз си пускам една програма и искам тя да работи, да продължи да свърши някаква работа. Или да кажа, че пускам много тъпа конзолна игра и я паузирам. Сега, ако брат ми иска да използва този компютър, съответно в моя терминал, той трябва да затвори моята игра, както съм си я паузирал, и я зъкна, че съм играл 4 часа, съм си изгубил времето, пък мама ме е дъпнала да вечеря. Не така. Обаче, тъй като имам втори терминал, единственото нещо, което той трябва да направи, е да натисне Alt+F2, да си напише неговия юзернейм панела и да си пусне неговата си игра, да си играе и после да се скараме, кой вече има право да ползва компютъра, не кой е по-силен. А Ctrl+Z с какво е по-различно? Така, нека за Ctrl+Z, амперсантите, фъргай бъгър, да говорим, когато говорим за Bash, което е Shell. Ще правим разлика между Shell и конзола терминал по-нататък. Конзола и терминал за мен са едно и също, имат малко по-различни дефиниции, но нереално са едно и също нещо. Просто тук имате физически тези терминали, TTY1, TTY2, TTY3, се наричат физически, защото вие с клавишния комбинация от клавиатурата на този компютър можете да си смените терминала, на който се намирате. Виртуалните терминали са други, защото тази програма физически няма, не е свързана с клавишна комбинация на моя компютър. Освен това, виртуалният терминал може да бъде създаден през интернет към този сървър. И просто ни трябва виртуален терминал, за да можем и за хората, които не са физически свързани на този сървър, да им дадем някакъв шанс да се логнат на сървър. Аз ще влезе вече на логнатия ми терминал. Имаше няколко програмки, които основната им работа беше да си паузираш текущата команда и след това да се разлогнеш и като се логнеш пак вече да продължиш да си ползваш тази команда. Една така програмка се нарича Screen, другата се нарича Temux. Ще ви ги покажем по-нататък. Те правят виртуален терминал в физическия терминал, за да можете след това да излезете от виртуалния терминал, но той да продължи да работи. И след това да излезете от физическия и съответно виртуално да продължи да си работи, като се закачите отново на някой от физическите, без значение на кой физически, това е готвеното на виртуалния, закачате се на някой от физическите и след това се закачате към виртуалния, който ви го направя тази програмка. Много е яко това. Имате и други трикчета, там много хъп, бисолови, разни други такива команди, но нека сега не е момента за тях. Добре, други въпроси тук за физическите терминали, схванахте ли? Надявам се. Виртуалния е това тук ми е от графичната среда и тъй като графичната среда ми е друга програма, тя се стартира виртуален терминал. И се връщаме на Init. Init ни пуска програми за всеки един терминал. Да. Как се върнахме към Init? Как се върнахме на виртуалния на CTY7, т.е. на 7 физически терминал, ми работи графичната среда, която работи като програма, която ще ми е терминал за към машината, само че е графичен интерфейс. И оттам нататък вече в графичната среда съм се пуснал много програмите, не знаете, така нататък. Но в конзолната среда трябва да пуснем нещо, което да слуша да ни създаде тези физически терминали. И това се прави като пускаме ето тези командички. Всяка една от тези команди ни създава един физически терминал. След като сме пуснали тези командички, следващата работа обикновено на Init е да на конфи системата. На конфи, разбирайте, да ви пусне мрежата, да ви пусне сервиси, като сервис, който ви гледа мишката. Всички сте свикнали с идеята, че имате тази мишка и така нататък, може да се селектвате някакъв текст. В конзолата това не е точно така. И ще покажа. Пак ще се върнем на текстовите терминали, хората на видео няма да го видят. Така, обикновено това, което правите е листвате някакви файлчета, пускате някакви командички, те излизат така. Обаче, като искате да селекнете някакъв текст, първоначално терминалите изобщо не са имали мишка. Мишките излизат 92-та година, може би нещо такова. Там... Обаче, тук е така, виждате, имам мишка. Това е мишката. И аз мога да дам клик на даже да селекна нещо, да го пейстна. Имам неща, които
Аз като го видях това за първ път, виж, вау! Вие сте свикнали с тези неща. Аз го видях. Та връщам се обратно графичната среда. Нещата, които ни се случват след това са да се пуснат допълнителни програми. Програма, която да ни следи температурата на процесорния теб. Програма, която да ни следи какви устройства ние добавяме. Програма, която да ни конфигурира часовника на нашия Linux, да ни го следи с нещо от интернет. Друга програма, която ни настроива на мрежата. Трета програма, която ни следи дали има някакви повторяеми таскове да се включват, да се пускат. Въобще много неща. И в случая на десктоп машина, последното нещо, което обикновено стартирате е графичен логин менеджер. Така че да може да ви излезе нещо е такова, което го познавате, с една логин формичка, се напишете юзернейм и паролата и се натиснете там бутончето да се логните. Когато нямате графична среда, реално това, което се случва е, че на всеки един от тия терминали се пуска една програмка, която се казва Login и тази програмка ви авторизира. Тоест init е първата програма, която за пръв път прави една машина да може да изпълнявате много програми на нея. Как точно се прави това нещо? Има в момента 5 различни init системи. Ние ще се спрем само на 2 от тях. System 5, която е Legacy, единствения Linux, който ползва System 5 в момента е Slackware, това, което е нас, и BSD-тата, т.е. Unix-ите, ползват System 5. Всичко останало вече от Linux-ите, за жалост, мина към нещо, което така ще обяснява и се казва System D и що го направи този идиот. Така, да обясним сега как работи System 5. Да, почивка. Колко часа? Още 5 минути и ще направим почивка. Имате скрипчета, които се стартират и вие трябва да дефинирате run level. Run level представлява просто група от скрипчета, които биха се стартирали за това число. Като run level-ите обикновено са ви от 0 до 6, като 0, когато свичвате към run level 0, това означава изпълни всички скриптове, които са за shutdown на машина. Като шатдауна може да бъде и малко по-глъб в случая. Level 6 изпълни всички скриптчета, така че да подготвиш машината да се рестартира. Не да се изгаси, а да се рестартира. Okay? Това е разликата между 0 и 6. Останалите 1, 2, 3, 4, 5 се дефинират от дистрибуцията, като всички дистрибуции, които аз познавам, за Level 1 го използват за Single User Mode, което означава, че пускате го и то ви стартира само BinBash и не ви пуска други програми, т.е. нямате допълнителни терминали, имате само един. За хората, които все още не е ясно защо ви трябва втори терминал, да ставите следното нещо. Вие искате да пуснете една програма, като например Ping, да следите дали имате свързаност до някакво адресче, примерно Gateway в мрежата. И в същия момент на друг терминал ще да пуснете друга команда, която всеки път като я изпълните, знаете, че след това ви изчезва пинът. Не, че ви изчезва свързаността към другата машина. И просто правите така. Ctrl F1, пускате пинга. Ctrl F2, пускате другото терминал, Mount NFS нещо си. И като монтирате NFS, ви изчезва нещо. Има такива казуси. Оттам нататък 2, 3, 4 и 5 се дефинират от дистрибуциите. Всяка дистрибуция си ги дефинираше различно. Единият ми е примерно стартираме машината за multi-user mode, т.е. да ми се направят физически терминали, примерно 6 или 12, колкото сте решили. Или да кажем на level 4, където направим multi-user mode, направим 5-6 физически терминали, обаче да направи един, на който ще пуснеш графичната среда. И така, зависи, нали, просто това число дефинира кои скрипчета ще бъдат рънати. Това е основното нещо. Така, основният файл за конфигуриране на System 5 се казва etc.init.tab и в него пише какво точно трябва да бъде upstart, ще го изтрия, да го гледате. Така, в този конфигурационен файл пише за всеки run level какво точно трябва да се пусне. Аз лично съм Slackware, съответно ползвам System 5. И System 5 има два начина за стартиране. Стартирате инита, инита изпълнява първа програма, втора програма, трета програма и така нататък. Една след друга тия програма. Когато ги пуска, важното нещо, което трябва да имате предвид е, че той може да ги пусне на background. Какво означава background? Това означава, че първо, има ли някой, който не знае какво е? Сатадейн, сатадава, който не знае.
Прекрасно. Значи, много лесно ще обясним какво е foreground и background. Background е процес, който е затворил SDD и SDD от SDD. Тоест, вие нямате директно контрол от клавиатурата и нямате резултат от програмата директно на терминала. Тоест, процес е детачно? Какво? Като процес е детачно от конзолата, нещо такова, да имаш една идея. Детачно? Да, можеш и детачно да го наречеш, въпреки че аз тая дефиниция за детачно малко я разбирам като да го хъпнеш този процес, а не директно това, което визираме тук. Пускаш го на бекграунд и програмата се продължава да си работи, а твоя терминал остава свободен, така че можеш да изпълниш следващата програма. Това е идеята. Така, съответно така работи System 5 Sequentially. Вие можете да направите паралелно, като стигнете до един скрипт, този скрипт да изпълни няколко неща успоредно. След това, като приключи с изпълняването им, да отиде на следваща програмка, тук да пуснете още няколко неща успоредно и така нататък. Така може да се забързате много от System 5. System 5 се нарича системата, при която използвате за конфигурация init tab, конфигурационна файл. System 5 е init програма, която нейната конфигурация е etc init tab. И скриптовете, които се статират, се намират в etc.d. runcontrol.d. Няма нужда да ги пишеш това от GitHub. Така, сега, за System 5 имаме няколко файлчета, които са важни, като за по-старите от нас имаме NCM, е shell scripture, в което това ви е multi-user, т.е. всички програми, които трябва да се пуснат, когато вие сте на run level, който е за множество потребители да могат да работят на тази машина. NCS е shell scripture, който ви е за single user mode. И оттам нататък в тази директорика etcd имаме допълнителни скрипчета, които започват с etc.d името и името на сервиса, който искате да пуснете. Примерно, програмата, която следи мишката, за да имате на терминала мишка, се казва gpm. И ми пускаме gpm demo или gpm demo. В повечето по-нови Linux дистрибуции се направи една отделна директорика, в която имате скрипчета, които не започват с RC, а просто gpmd, вие цялото име на скрипчето, за да е по-лесно да не пишеш RC. Така, това е само history вече, т.е. никой един от вас няма да ползва. Затова сега след почивката, Митко ще ни обяснява за System Dump.